Добре дошли в света на иновациите в земеделието. Гамата Екстрафорс. Биостимулатори, които предоставят свръхсила на всяко растение. Новата гама съдържа всичко, от което растенията имат нужда, плюс фулвинови киселини, ускоряващи абсорбцията и стимулиращи фотосинтезата. Аминокиселини, които осигуряват 80% от хранителните вещества, които растенията използват, насочвайки енергията им към по-голям приръст и по-висок добив. Нашите биостимулатори с органичен въглерод подхранват почвата, увеличавайки добива. Лесни за приложение и одобрени за екоземеделие. Екстрафорс. Нови биостимулатори, създадени с грижа за природата и вашия успех. С гамата Екстрафорс подкрепяте здравия растеж на растенията си за по-голям успех, по-зелен свят и по-здрава бъдеща реколта. Гамата Екстрафорс. Вашето оръжие за процъфтяващо земеделие.